Продължаваме с нашите лидери, които са не по-малко вдъхновяващи за мен, с техни успехи, с това, което могат да ви дадат. И следващия ни лектор е Вики Димитрова, тя е диамант. Много се благодаря, че се съгласи да говориш. Тя беше много вдъхновена от едно събитие, на което е била в Румъния, в Фрейзър Брукс, така беше. Ние, за съжаление, нашия пазар още не може да си го позволи тук да дойде за говорите. Сигурно е страхотен, някой ден, надявам се. Но аз се помолих да предаде това, което е получила тя оттам на вас и тя се съгласи. Благодаря ти и заповядайте. И аз благодаря много се радвам, че оставате в неделя след обяд тук с всички нас. Това показва всъщност амбиция и желание за успех, защото времето на всички ни е 24 часа всеки ден. И е много важно за какво всъщност го даваме. Аз ще ви говоря днес за предизвикателствата по пътя с Дотера. Имам опит с повечето неща, за които ще ви говоря днес. Минала съм през тях и искрено се надявам да мога да дам практически опит, който може да си вземете, може да си припознаете нещо, за да може пътя за успеха всъщност да се случва малко по-лесно, тъй като това ценим от опита на другите. Може да си вземем, да прочетем една книга и всъщност за 4 часа да вземем нещо, което иначе ще ни коства цял живот да преживеем. Малко повече за мен ще ви разкажа след секунда, защото аз лично имам да се върна към Дотера. И предполагам, че всеки от вас има пълно масло в себе си. Поне пълно. Да, поне пълно. Хайде да видим. Аз днеска съм на тема Веника. Моят цвят, първен цвят син. Имате ли си да си померите малко маслата? Ако се чудите на един човек, какво е първото масло, което да му представите? Дори не познат. И наистина се чудите кое да е тя. Маслото от мента е точното. Защото впечатлява. Защото помага много бързо да се решат проблеми, да се успокои някой и наистина да усети разликата от нещата, които е пробвал до сега с нашите продукти. Сега ще ви разкажа малко повече за мен. История, която не съм споделяла до сега, може би дори с моя екип. Не успях да намеря снимка, за да илюстрирам нещата, които ще ви кажа. Може би защото момичето, което бях, не искаше да се вижда повече и съм ги скатала, съм се пренасила 3-4 пъти от тогава и са в някой кашон дълбоко скрити от мен. Говорихте си сутринта, кой е интроверт, кой е екстроверт и така нататък. Вярвате ли, че хората могат да се променят? Малко по-ентусиазирано? Защо? Това е всъщност начина... Ние с това правим с Дотера. Опитваме се да променим хората, нали така? Да им дадем избор. Нещата, които правят. Човека, който бях аз, пубертета, беше 85 кг, тинейджър, който отказваше да говори с хора. Моите родители, които не са привърженици на домашните любимци, особено баща ми, му се наложи да ми вземе куче, за да излизам от вкъщи, защото иначе през цялото време четях. Спомням си, че на 20, не има още, освен че бях 85 кг, бях с къса коса. Понеже съм светла, сестра ми е тъмна и тя се каносваше. Сестра ми е със 7 години по-голяма от мен. Един ден реши да види това да ме каноса. Можете ли да познаете какъв цвят ми стана косата? Оранжева! Поглеждаше през терасата и казваше: видяхте от японския хотел, че се прибираш, сестра ми. Нали? Това е шок и ужас. И това, че не обичах да говоря с хора, камо ли изпитвах панически ужас да се обадя по телефона.
Виждах телефона, не спомняте повечето от нас изпомняте. Имахме и друг телефон, вече си ги носиме сега в нас. И карах майка ми на него тинейджърство от 20-21. Казах и моля те, обади се и ми запази час за фризьор, за зъболекар, защото тези хора, дори познати, предизвикваха ужас в мен да хвана телефона и да ми се обадя. Започваше една тревожност, абсолютно нежелание и аз може да си ходя като болна, без дрехи и така, само за да не се обадя по телефона. Разбира се, живота ни учи и ни подава предизвикателства. Тъй като бях такова затворено дете, най-лесният път от математическата гимназия, в която учех, беше да влезна в Техническия университет с една единствена идея. Ще започна като IT пред компютър и никога няма да ми се наложи да говоря с хората. Да, ама не. Започвам работа като IT експерт в банка ДСК. В централата. И пак аз съм така, окей, централата, там няма клиенти. Значи всичко ще е наред. Но ме слагат в security отдела. Всеки ден внедрявахме нова система. Говорех с около 50 човека по телефона, за да им обяснявам как да си влезнат в система, какви права имат необходимост да им дам, за да работят всеки ден с клиенти. Всичките на 90% от тези жени не бяха работили с никакъв начин с подобна компютърна система. Със ставането аз трябваше да взимам телефона и да говоря. И това ми беше първи урок, който ме накара да се променя. Оказа се, че не е толкова страшно. Започнаха да идват жени от цяла България, когато дойдат в централата на банката, всъщност да ме търсят, за да ми благодарят, че са ми съдействали. Защото всеки един разговор за мен беше връзка с човек и аз много държах да си свърша работата както трябва. Това беше основната мотивация за мен – да помогна на човека от среща. След което живота пак ни дава определени предизвикателства и ме срещна с дотера, заради проблеми с семейството и с едното ми дете, с повечето от вас са запознати. И това пак беше начин да се свързвам с все повече хора и да научавам нови неща и нови неща, след което отново живота ме постави в ситуация, в която имах нужда от психотерапия. Заради моето желание и любов да работя, всъщност се докарах до бърнаут. Вчера много си говорихме по тази тема. И оттам, в желанието си аз да разбера как работят нещата и защо ни помагат, всъщност и завърших психотерапия и психология. Защо ви разказвам всичко това? За да може да си дадете сметка, че наистина, каквото и да пишат и да ви казват хората, в нас е ресурса да се променим. И ако един човек, който е имал панически страх от това да дигне телефона, до това ежедневно да води милиони разговори, защото аз непрекъснато работя това, и то ми доставя удоволствие, значи всеки един от вас има ресурса да се промени и да отработи предизвикателствата, които среща по пътя си към успеха. И днес да избрах една малко по-различна форма на презентация. Приказна. Ще ви кажа защо. Видяхме преди малко слайдовете с малките деца. Те нямат белези по лицата. Нямат пръчки. Защото се раждат чисти, спокойни и какво беше от филмчето вчера? Първото нещо е радост. Нали така? И какво се случва с това дете? То още живее в нас. Всеки ден ние го храним с неща, които го радват, или го караме да плаче, защото му отнемаме възможността да бъде радостно. Всеки един от нас е имал мечти, когато е бил малък. За по-хубав живот, за принц, за принцеса.
за неща, които са му се стрували, че не са невъзможни. Защото има кой да му каже, че нещо е невъзможно. И така започва нашия път с мисълта, че ние имаме една вълшебна пръчица в нас, която може да изпълни всяко наше желание. Защото силата е в нас. Какво обаче ни спира по пътя към нашите мечти? И тези неща, които ни спират, те започват от нашето детство. Всеки има някакви предизвикателства. За някой това може да стане сутрин, дори да тръгне на работа, ако не си харесва работата. Може да е предизвикателство да застане тук на тази сцена. Всеки един има по-силни предизвикателства и такива, които по-лесно може да преодолее. Сега ще се спра на основните, защото и от обучението, на което бях, се оказа, че това е за абсолютно всички хора. Нали? Не е само за нас тук в България, не е само за моя екип, не е само за вашия екип. Първото, което съм ви избрала да ви говоря днес, е отлагането. Кой отлага? Кой има предизвикателство с това да спре да отлага? Добре, много малко хората, сигурно не сте. Добре, да попитам по друг начин. Има ли такива като мен, които докато се обаждат по телефона за таксито, за летището си да оправят багажа? Малко по-различни отговори. От психологическа гледна точка, това е нещо, към което се пристрастяваме. Няма да ви лъжа. Това ни дава една емоция, която много трудно се изкоренява всъщност. Отлагането е бич. И е бич за всичко, което искаме да постигнем. Ако искате да сте успешни в която и да е сфера в живота си, вие трябва да се научите да не отлагате. Няма да се спирам от каква е причината всъщност. Защото искрено вярвам в това, включително като ресурс на психиката, че ние към днешен момент, независимо от нещата, които са ни се случили в миналото, имаме възможност да ги променим. Имаме възможност да направим така, че тези неща вече да не ни пречат. Тоест, те са ни вършили някаква работа в детството, може би са ни помогнали да оцелеем. Това е най-честия начин, по който реагираме на всяко предизвикателство. Нашата психика и тяло ни защитава, така че да преминем през това, което е необходимо да преминем. Но ние вече не сме деца. И тези неща, когато ги осъзнаем, е много важно да ги преработим, за да вървим в посоката, да си намерим пътя към нашите мечти и да не се сблъскваме с чудовищата, които срещаме по пътя. Едно от нещата, които на мен лично страшно много ми помагат, е това правило за да броиш до 5 и да действаш. Тъй като аз все още на подсъзнателно ниво, ако мога да пиша, ще пиша преди да се обадя по телефона. И как изкорених това нещо? Просто в момента, в който на мен не мине мисъл, включително да се обадя на майка. Не да си кажа, сега ще свърша еди какво си, ще звъна малко по-късно, за да имам повече време. Не, минава ми мисъл за нещо, което трябва да направя, аз дигам телефон и го правя. Минава ми мисъл, че трябва да свърша еди какво си, правя го. Или си го вкарвам в календара да бъде направено. Тези неща страшно много помагат всъщност ние да ни се случват нещата. Защото няма да се лъжем днес. Без действие няма резултати. И ако ние само планираме и само отлагаме, без да имаме конкретни действия от нещата, които правим, на нас няма да ни се случи нищо. Можем да си мечтаем, но няма кой да извърви пътя до края, до постигането на нашите мечти. Мечта, цел, както искате си го представете. Ние всички мечтаем само за хубави неща. Никой не си мечтае как ще се приведе вкъщи да си изчисти апартамент. Надявам се, че тук няма такива. Ние си мечтаем да имаме по-хубав живот, да може да отидем на почивка, да може да има кой да ни глади, да ни чисти. Мечтаем си за прекрасни неща, но без действие от наша страна, всъщност
това ще остане само в фантазията. Ние не искаме да ни останат нещата в фантазията, искаме да ни се случат. Затова, другото нещо, което може да направите е да си вкарвате таймер. Аз ще говоря повече и за блоковете във време, но е нещо, което много работи. Да си поставяме времеви рамки, да правим нещата, които сме планирали в определен период от време. Така, страх от говорене пред публика. Кой има страх пред говорене пред публика? Ти нямаш страх пред говорене на публика. Стига, моля ти се души. Такъв страх имам и аз. Да ви говорим за страх. Аз не видях ръцете, много си извинявам. Така. Добре. Само да попитам. Кое ти е любимото масло? За какво е полза? За спокойно. За заспие. Маже се. Добре. Колко често използваш лавандулата? Не всеки ден. Кое ти е другото любимо масло? Отиваме ли? На мен ли отиваме така? Може ли да се изправи за малко? Виж, огледай се. Току-що говори пред 150 човека. 150 човека! Значи можеш. Всичко можеш. Ето така се справяме всъщност с предизвикателствата доста често. Когато живота ни поставя в ситуация, в която нямаме изпълна. Не волята ви къде? Пак, откъде идва? Идва отдалеч. Ние сме поколение, което искрено се надявам днешните деца да ги обучават по различен начин. И колкото някой път да се съпротивляваме срещу американския начин на преподаване, там децата още от невръстна възраст ги карат да презентират. Карат ги да правят проекти, карат ги да излизат и може да са начертали най-грозната линия в живота си, ще има похвала и ще им кажат браво, справи се страхотно. На нас това ни липсваше. И ние сега, като възрастни, е необходимо да се научим всъщност да го преодоляваме. Ако не се заявим, ако не сме автентични, ако не можем да се поставим пред камера или да кажем, ето аз правя това ми доставя удоволствие и ще продължа да го правя, всъщност няма как да бъдем успешни в която и да е сфера от нашия живот. Защото трябва да имаме сили да вървим към мечтите си. Можем да започнем с малки стъпки. Обадете се на най-добрата си приятелка, ако вие сте от тези, които имате този проблем. И кажете, моля те, искам да се видим и да ти разкажа една история. Дори не е необходимо да бъде за дотера. Нещо, което ви се е случило. Аз съм сигурна, че всичките го правите, ама не го осъзнавате. И вече когато тръгнем от една история, от втора история, трета история, следващия път, вече когато снимате едно видео, ще е много по-лесно. Аз се надявам есента и да сте тук на тази сцена. Другата есен. Така че има много интересни начини и психологически ресурси. Всъщност да си представите, че как се справяте с този проблем. И пак, действието е нещото, което може да ви помогне да го преодолеете. Дублирането. Кой има проблем с това хората му да дублират действията в екипа? Всеки. Ти ръка лъжеш. Ма няма ръце, само аз тук къде ми видях, няма ръце. Вие сте много успешни, аз не знам какво правя тук. Елате вие да говорите. Какво е дублирането? Във всеки един екип, независимо какво работите, независимо с какво се занимавате, всъщност дори и в къщи. Ако вие искате по определен начин да се изчиства къщата, вие го показвате на вашите деца. Създавате система как могат да се случват нещата. Но всъщност знаете ли кое е по-силното от това да казвате? Да показваме. Защото моделът, който следва всеки, е не какво чува, а какво вижда. Няма как да ни дублират, ако ние не правим определени неща. Няма как
да очакваме хората ни да правят регистрации, ако ние не правим. Няма как да очакваме хората ни да правят срещи, ако ние не правим. Ако искаме да имаме успешен екип от хора, защото това е една от основните спънки всъщност за израстването на която и да е структура, в която и да е сфера, ние трябва да дадем простички правила, които да се следват и които ние следваме. За да може, когато има проблем, от първа ръка да дадем съвет и да помогнем. Така че това е нещо, което е изключително важно в средата, в която сме. Много е лесно всъщност да се направят няколко прости, дори PDF може да си направите няколко документа, които да ви дават стъпките, защото едно от нещата, които ние всъщност в нашия бизнес какво правим? Учим основите. Учим основните неща. Това е да представим, да използваме продукта, разбира се, да го представим на човека, да му помогнем да го избере, защото това е, ние споделяме нашето преживяване и бидейки автентични, всъщност те го усещат и след това да проследим неговото, как се чувства той, неговото преживяване с този продукт. Но ако само се учим, ние няма как да направим успех. Ако само действаме, без да сме се научили на основите, също няма как да ни се случат нещата. Затова е много, много интересен е този пример, в който ако кажем, че имаме learn basics, нали, учим основите с единия крак и правим с другия, представете си, ако се въртим само около ученето, сме в една посока. Ако се въртим само в правенето, но не знам какво правим, защото не сме се научили, седим на едно място хора. Това, което трябва да правим, стъпки. Тук вече за всеки стъпките може да е абсолютно различна. Може да са такива стъпчици. Ама пак вървим. Може да са по-големи. Всеки с неговото темпо. Всеки с начина, по който възприема и по който действа. Но има едно единствено правило. Учим, прилагаме. Учим, прилагаме. Няма как да се случат нещата по различен начин. И това пак е за всяко едно нещо. Аз поделих с Марти, примерно, че като слушах нейния курс за Инстаграм, аз бях с телефона и тя казва, ето това копче. И аз ходих, ето това е копчето. Нали? Защото ако аз само слушам курса в автомобила си, няма никакъв шанс да ги запомня тези неща и след това да ги приложа. Тоест аз трябва да направя действието, за да могат да ми се случат нещата. С нашия бизнес това е абсолютно по същия начин. Така че е много важно да имате ресурси, ако ги нямате, помолете в Finance, нагоре, след някой ще има ресурсите, които да ви помогне всъщност да ги пресъздадете през своята гледна точка, така че да може да се възползвате от тях и да ги прилагате за своя екип. Защото дори с един човек ние вече имаме екип, имаме отговорност към него. И ако искаме да имаме успех в doTERRA като бизнес, е необходимо да работим с хората и да им помагаме те да ни надминат като ранг. Кой има проблем, когато не му отговорят? Игнорирането. Добре. Малко по-зумени няма, защото за мен това също беше проблем. Огромен. Това е нещо, което вие пишете, те не ви отговарят. Как се чувствате от това? Аз им звъня, не им пиша. Ако не ти дигнат? Не ти се случва да не ти дигнат. Ако нямаш телефон, говорим повече за студени контакти. Тук не говорим за най-добрата ви приятелка. Говорим за студени контакти. Пишете им, обяснявате им и в същото време абсолютно никой не реагира. Вие давате най-доброто от себе си, но нещо се чупи. Някъде се чупи връзката. Следващия път, когато имам какво да им кажа. Това е тяхно решение. Това е тяхно решение. Точно така. Първо, не означава не сега. Това сме го говорили много пъти и в лекциите днес и вчера. Хората имат право да вземат решение кога да посегнат към продуктите на doTERRA, както и за всяко друго нещо. Знаете ли каква е нашата работа?
Това е нашата работа. Всъщност, ние какво работим? С какво се занимаваме? Даваме избор, даваме информация. Всъщност, те са ни потърсили за проблем. Ние не сме отишли да им почукаме на вратата, не сме амбулантни търговци. Те са ни потърсили, защото са видели нещо в Инстаграм или някоя приятелка ги е препоръчала. Това са хора, които са ни потърсили за техния проблем, защото смятат, че ние бихме могли да им дадем решение за този проблем, да им улесним живота, да им направим нещата по-лесни, по-приятни. Когато им дадем тази информация, ние всъщност сме си свършили нашата работа. Защото нашата работа е да представим и да споделим решение за този проблем с информацията, която имаме, съзнанията, които имаме относно продуктите на доTERRA. Ако ни потърсят с това, че им се е изпукала тръбата в кухнята, може би някой от вас може да помогне, аз не мога. Но при проблеми, които са свързани и аз имам решение, случва ми се да кажа, не знам, ще проверя или няма как с тези продукти да помогнем за щупен крак, можем да помогнем за последствията, нали, или за емоционалното състояние. Нашата работа е да споделим. И след това вече отговорността, дали един човек ще приеме нашата помощ, нашите знания и експертиза, остава в него. Ето това. Много е важно тук нещата, които Янка говори за follow-up. Аз го правя същото. Независимо кога съм си писала с един човек, нямам възможност да поддържам примерно селски файл, но това, което правя, ги проследявам в системата, в която са ми писали. Дали е Viber, дали е Messenger, дали е по имейл. Всъщност аз преминавам и виждам хората, с които съм имала комуникация и ги питам, успя ли да погледнеш нещата, мога ли да ти съдействам с още нещо, имаш ли въпроси към мен, с които мога да ти отговоря, така че изборът ти да бъде по-бърз. Да, някои хора ще кажат не, други ще ви игнорират отново, но те знаят, че вие сте там. И вие сте там, когато те са готови да приемат вашата помощ. Имала съм регистрации, които се случват след 3 години, след първата и единствена комуникация. 3 години. Обаче аз съм там. И както Дани често казва, магазина трябва да отворя. Те знаят, че аз продължавам да се занимавам с това, продължавам да имам желание да им помогна и за мен крайната цел не е продажба. Крайната цел винаги е била да дам на хората възможност и да имат избор. Защото това е най-ценното в днешно време. А когато дойде тяхното време, те ще знаят към кого да се обърнат. Или поне ще намерят човек, който да им помогне в доTERRA, защото може аз да не съм техният човек. Това е също нещо, което много е важно да разберем. Валя каза днес 5000 активни клиенти. Можете да си представите, ако 3-4 милиона хора могат да си позволят в България да си купят маслака и продуктите на доTERRA. За огромна част от тези хора аз не съм точният човек, но някой от вас. И на енергийно ниво хората се припознават, но за да се припознават, вие трябва да се покажете. Тоест да имат много избора да ви намерят, да си намерят точния човек. Затова бих казала, че ние не сме конкуренция един на друг. Защото дори един човек, който е неправилен за мен, аз да го притисна да се регистрира от мен, да си купи продуктите от мен, той ще се откаже. Или ще спре да използва въобще продуктите, или ще отиде при правилния за него консултант. Тоест, ние работим бизнес, който е перфектен. Ако работите в златарско ателие, едни и същи неща може да намерите във всеки магазин. При нас не е така. Ние всички сме уникални с нещата, които може да дадем на хората срещу нас. И ще ни намерят хората, които имат нужда точно от нас. Съответно се заограждаме с хора, както Христо каза, с правилната култура за нашия екип. Не за изобщо, а за нашия екип. За нашата среда, за нашата фирма, ако щете. Но тази принадлежност, тя е невероятна.
проблеми и предизвикателства. Да, управление на времето. Има ли такива като мене, които имат проблем с управление на времето? Или тук има малко повече. Какво е управление на времето всъщност? Какво значи да си управляваме времето? Всички имаме определен брой часове през цялото денонощие, което е изключително важно. Една голяма част от него, 7-8 часа, ние всъщност да спим. Защото почивката е част от работата. Трябва да спим. И това ви го казвам като майка на 3 деца. Значи последствията от моето хронично недоспиване беше, че щях да се убия на пилатес реформа. Защото ми дадаха едно малко по-сложно упражнение. Трябваше да си мърдаме едновременно и ръцете и краката, вместо само краката. Това е ужасно. Да не можеш да се контролираш, мислите ти спират, ти си абсолютно неадекватен и с времето се натрупва. Имаме всички инструменти в дотера да можем да спим добре. Използвайте ви, ако не, и светлите хората около вас, защото това е основното. Да имаме достатъчно време за почивка. След това вече останалите часове, които сме активни, ние можем да ги планираме много добре. Ако ми видите телефона, мога да го покажа на всеки от вас, който проявява интерес. Аз имам час за фризьор за пролетта. Буквално. Целият ми календар в Google календар използвам е на блокове. Ставам в 6:10 сутринта и се опитвам да си легна към 10:30-11. Все още работя върху това, но да кажем един голям прозорец от активности. Всяка една активност е в моя телефон. Всяка една. Таскове, задачи, срещи, фоллоуапи, всичко е в моят телефон. Как е важно това нещо да се случва? Първо, слагате най-важните неща. Има неща, без които не може. Аз няма как да пратя децата, да не ги вдигна за училище и да не ги изпратя с храна. Това ми е в календара. Това се случва всяка сутрин. Няма как, примерно, да не отида на фризьор. За мен това е изключително важно. Един път в месеца. Това ми е в календара. Всичките хора, с които работя, вече знаят, че трябва да ми записват часове за месеци напред. И аз не ги отменям. Няма как, ако не ми е в календара, аз да тренирам 4-5 пъти в седмицата. Работя, развивам бизнес. Смея да кажа, че се грижа за семейството си много добре. Това също ще го кажа. Не е важно количеството време, което изкарвате с семейството си. Важно е качеството. И цял ден да сте там, ако си цъкате на телефона, това не е окей. Просто си заблуждавате се, че работите, заблуждавате се, че си гледате децата, заблуждавате се, че правите нещо. Всъщност само си губите времето. 1 час е напълно достатъчен за качествено отношение към всеки. Тук си говорихме как правя с децата си. Всъщност, когато ме дойдат и ме попитат нещо, аз им в процеса на работа. Казвам им, след 20 минути точно, аз ще дойда и ще ти обърна внимание. В момента не мога, когато наистина не мога. Това нещо ги възпитах в тях още преди години, когато бяха малки. И те се научиха да уважават моето време, но забележете, уважават и тяхното. Защото когато отида сега в тяхната стая и кажа, моля ти се, ела да ми помогнеш с нещо или ела да ни да оправим нещо, и те казват, в момента не мога. Но ще дойда веднага след като си наредят легото. Мъжа ми каза, не беше необходимо да им казваш асертивните им права. Като с това ти ми обеща и ме поглеждаш как аз имам право да си смена мнението. Така че внимавай какви съвети давате на децата си. Но работата на блокове е много важна. Как обаче да я спазваме? Как? Коя е моята любима дума в ежедневието? Дисциплина. Постоянство и дисциплина.
ако вие не уважавате собственото си време, няма кой друг да го направи вместо вас. Когато в блока ми пише отиваш до Еконт, значи аз отивам до Еконт. Когато в блока ми пише follow-up, аз го използвам за follow-up. Не си правя презентация, не върна спагети, използвам го за follow-up. Когато в блока ми пише правиш обучение, аз правя обучение. И тази дисциплина всъщност ми помага да ми се случват всичките неща в свръхнатовареното ми ежедневие. Има екстремни ситуации. Детето се разболява, отивате да го вземете от училище. Тук никой не говори да сте фанатици в нещата, които правите, но в ежедневието си ние нямаме такива ситуации. Ако вие отделяте по 3 часа вечер да гледате Netflix и да цъкате в TikTok, няма как да бъдете успешни. Съжалявам, днес съм супер откровена, но бизнесът в дотера е бизнес. Ако искате да ви се случват нещата, е много важно да вземете информиран избор, информирано решение, че искам да съм успешен, имам мечта да стана голд, имам мечта да стана платина. Какво ще ми даде това? Ще ми даде финансовите възможности, свободното време, само че цената, която трябва да платя, е да работя. Няма как да ви се случат нещата, ако нямате дисциплина, ако нямате постоянство и ако не работите. Бизнесът с дотера изисква работа. Той е активен бизнес. Ако искате пасивни доходи, те ще се случат може би след 20 години, но за да се случат, трябва да сте активни. Основното нещо, което е хубаво в самото начало, е да не се самозаблуждаваме как ще имаме една пирамида, как аз ще регистрирам 3 човека и те ще работят за мен. Света не работи така, или поне аз не съм открила златната кокошка, която снася златните яйца. Кажете ми къде е, ако някой я има да сподели. Но работа, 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 работа. Защото тогава имаме резултати. Липсата на фокус, отново се връщаме към управление на времето. По някой път ни се струва, че нещата просто губят и това ми е интересно, и това ми е интересно, и това искам да свърша, и това искам да свърша. Всъщност, много помага воденето на отчет. Това, което аз правя, освен блоковете ми в телефона, аз имам тефтер и пиша. И на близките ми приятелки ми подарявам тефтер и химикалка за всеки празник, защото това е основното. Мозъка работи много интересно. Когато ние си запишем и не си поставите цели, които са 20 за деня, за да не се почувствате разочаровани. Много трудно може да направиш 20 неща качествено в рамките на един ден. Сериозно. Поставете си вашите 3 най-важни цели за деня. Нещо, което наистина не сте си планирали да направите. И когато го направите, ги зачертайте с химикалка. Не да го изтриете от телефона. Психиката ни има нужда всъщност от това действие. Работи по различен начин, когато го пишем и когато го задраскваме. И когато видите на края на деня задрасквания списък, благодарете си. Ще се почувствате страхотно, защото сте свършили всичко това, което сте си планирали. Дори да отидете на пазар, запишете си. Аз си записвам абсолютно всичко, което имам да свърша извън блоковете ми в телефона. За да мога след това да видя и кажа: аз съм супер! И днес успях да сготвя на децата. Има много трикове, които бихме направили чисто като бизнес в дотера. Много помага да си планирате постовете и темите. Помага за всички изброени неща до тук. Включително и за това как да се презентираме и как да говорим пред публика. Защо помага? Защото когато нашето съзнание се настройва на тази вълна, примерно месец за съня или за стреса, ето този месец беше с адаптив, беше един от най-хубавите месеци, той още не е свършил. Избухнахме с регистрации, с поръчки, разкошен месец, но какво правихме? Цял месец споделяхме какво прави адаптив за нас. Личните ни истории. Всеки един може да провери в ChatGPT, маслото и бленда адаптив какво съдържа и за какво се използва. Няма какво да се въобразяваме, че постовете ни за информираност и обучение са интересни на хората до толкова, че повечето ще им е по-лесно да попитат ChatGPT, отколкото да отворят групата и да прочитат маслото адаптив за какво се използва. Но кога ще спрат?
Когато ни видят нас, когато ни видят, че ние сме си намазали адаптив и след гадния ден, който завърши с родителска среща на детето ми, аз успях да си почина. Сипах си чаша вино, намазах се с адаптив и дори успях да се усмихна на мъжа ми, който цял ден ми говори за работата. Тази история, тя ще се припозна от хората, защото и те имат тежки дни. Те да не живеят на друга планета. И техният ден е стресов и те може да имат колеги, с които не искат да се виждат, не искат да работят, може да са им блъснали колата. Всичко, което ни се случва на нас, се случва и на хората, на които споделяме за маслата. Когато ние споделяме нашата лична история, всъщност, ето това е, което ни променя и ни прави различни. И хората, които се припознат с нас, с нашата история, всъщност ще ни станат клиенти, и то лоялни клиенти. Защото знаят, че сме техните обувки и ние можем да им помогнем. Какво ще кажат хората? Ами да ви кажа, просто няма значение. Ако ви искате да сте успешни, на каквото и да е, оставете ги да си говорят, оставете ги да си мислят каквото си искат да си мислят. На тяхното мнение не ни плаща сметките и знаете ли кое е на тях не им пука за нашите мечти. Само вие знаете какво искате да постигнете в живота си. На тях не им пука, реално, дали ще си вземете нова кола или не. Само че или детето ви къде ще учи, или вие какво страдате през деня, за какво страдате и така нататък. Те могат да си говорят. Само че вие имате цел и дисциплина да постигнете тази цел. И това нещо може да стане само и единствено, когато спрете да се интересувате от мнението на хората. Тогава ще може да се показвате пред публика, тогава ще може да постите в Инстаграм, в Фейсбук и така нататък. Аз съм имала ужасни коментари в Фейсбук, че съм забата, че се усмихвам повече, че не се усмихвам повече, че съм дебела, че съм слаба, че съм пъпчива, че не съм се стресала, че каквото може да си представите. Ама сигурно има и такива дни, в които не мога да се среща и въпреки това ще се снимам. Защото съмнявам се, че всяко от вас става сутрин като, не знам, Ким Бейсингър, или някои от тия снимки, дето гледах модел. Ние сме това, което сме. И друго е, когато спрем всъщност да се правим на нещо, което не сме, помагаме на цялото човечество. Защото една от тенденциите е хората да влизат в депресия, защото виждат неща в Инстаграм и в социалните мрежи, които не са истина. Философията на нашата компания и се надявам на всеки един от вас е да не лъжем. Да показваме нещата такива, каквито са. Това е в цялата мисия и визия на Дотера и надявам се и на всеки един от вас като хора да сме искрени в нашите преживявания. И аз няма как да ви кажа, че крема ми е заличил бръчките, а да съм отишла да си сложи ботокс преди това. Усеща се, на лъжата краката са къси, но най-вече го предавате? Себе си и влияете лошо на всички, които ви гледат. Ние като хора, които се показваме, днес това си говорих, не искам да ви го споделя и приключвам, всъщност носим отговорност. Ние като хора, които излизаме и говорим и показваме маслата на Дотера, показваме продуктите, които използваме, носим отговорност. Защото колкото и да са прекрасни, и с тях може да се прекали, и с тях може да се направи беля, и всичко това може да е благодарение на нещо, което сме показали, за да привлечем колко един клиент. Само че човешката душа и човешкия живот нямат цена. Те не са ни клиенти. Така че всеки път, когато си казвате, вау, това сега ще го снимам, аз не го правя, обаче то ще предизвика много гледания, много фурор, много клиенти. Помислете дали това носи стойност за хората или може да предизвика някакъв обратен ефект. Всеки един от нас има своите предизвикателства. Много се радвам, че тук все по-малко хора дигат ръка и искрено се надявам от утрешния ден да може да се справят и с нещата, които дори малко са ви направили впечатление и сте си казали, че бих могъл ето това да го правя малко по-добре.
Всяко едно предизвикателство е трамплин всъщност към постигането на нашите цели и на нашите мечти. И се надявам, искрено се надявам, абсолютно нищо да не ви спира по пътя към успеха. Пожелавам ви го цялото си сърце. Каквото и да е успех за всеки един от вас.